Привет, привет на всички! Този месец и миналия ми се очертава дни само с пътувания, уникални места и днес сме на едно такова. Намираме се на язовир Веринско, в село Веринско. Уникално спокойствие и красота. Обръщам камерата, за да ви покажа къде съм. И всъщност съм адски щастлива, защото съм без грим, по-бански, усещам пълна свобода, а в момента е позале слънце и е наистина невероятно спокойствие тук. Ето тук е и Биби и нашите палатки. Ние сме си опънали палатки, ще къмпингуваме тази вечер на открито. И нашата кола, момчетата ни в момента ни набират дървета за огъня. Малко незаконно, но трябва да се преживява. Радвам се, както казах още веднъж, че се чувствам свободна, с рошева коса, без грим, по-бански и мога да правя каквото си пожелая. Много ми е кеф. Взели сме си една скаричка, сега ще ви покажа. Ето тук имаме и въдици, и храна. Това не са бокуци, просто сме си оставили така нещата, после ще съберем всичко. Дори и преди нас има някаква група, която много е разхвърляла, ще съберем и техните бокуци. Отивам към брега на язовира, за да ви покажа какво се случва тук. Тук сме си поставили първо в студената вода шето с вода и напитките, за да са ни хладни. А имаме и две въдици, на които се надяваме да направим голям улов, едно рибарско столче и всякакви рибарски принадлежности. Тук водата по-тихо, за да не изплашим рибката. Наистина очарователно спокойствие. Язовир Веринско, както казах още веднъж, се намира на около 30 км от София, посока Ихтиман. Много е близо, много бързо се стига и е много приятно местенце. Ако искате да дойдете, потърсете в интернет. Диво, спокойно, няма ограничения, няма толкова хора. Идеалното място за почивка през лятото, ако не искате шум и вълните на морето, ами искате малко спокойствие на язовир. Сега приключвам този лайв. Оставям ви с тази невероятна гледка на залеза. По-късно мога да се включа отново, за да ви покажа нашата готова вечеря и колко приятно сме седнали пред нашите палатки. До скоро! Приятна и релаксираща сряда от мен!